Уважаеми дами и господа, добре дошли на територията на Брекпоинт. Често се срещаме в последните дни в ефира на Макс Спорт. Разбира се, най-вече благодарение на успехите на Григор Димитров, но днес предаването го стартираме с един много специален гост, член на фамилия Пампулови, човек, който рядко говори пред медиите, но винаги има какво да каже, легендата Матей Пампулов. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Така е, може така скромно да реагирате, но вие сте легенда в българския тенис. Благодаря за поканата. Как сте първо? Добре съм. Радвам се, че съм тук и радвам се, че имам да говоря за много големи успехи на България, на българския тенис. Да, това е основната причина да сте тук. Аз не съм сигурен, че целият един час на предаването ще ни стигне, но ще поговорим кратко, за да можем да оставим и други теми за по-нататъчни срещи, надявам се. Но хайде да минем през това, че на фона на богатия ви опит, като състезател за националния отбор за Купа Дейвис, като човек, който е направил достатъчно добри състезатели. Не знам дали трябва да изтъкваме само името на Тамира Пашек. Зрителите добре я познават от, хайде да кажем, близкото минало, но и това, че сте в ролята на ментор на някои от младите ни таланти, е една от причините дълго време да искаме да говорим с вас, да споделите вашето впечатление. Хайде да започнем от българския тенис. На къде върви? Защото в последните 2 години постигнахме страшно много добри успехи при юношите и девойките, но вашия поглед? Аз ще сравнявам с австрийския тенис, понеже там бях 18 години треньор. Смятам, че в България има много талантливи деца. Не знам дали знаете, след като привърших и се пенсионирах, исках да помогна на България. Смятах, че съм длъжен да го направя, защото все пак в сърцето си нося България. Тя много ми е помогнала. И в федерацията имаше една инициатива, заедно с съюзния треньор, тогава беше Пресиян Коев. Обикаляхме България и бяхме в най-различни клубове. След това тази инициатива я продължихме по-малко с Даниел. Видях много добри деца и много добри треньори. В Австрия е малко по-различно. Там децата като че ли не играят толкова много тенис в началото, когато българските деца имат повече като че ли свободно време. Там са по-ангажирани с училище. И като че ли там тези, които решават да поемат пътя на тениса, някъде след 13-14 годишна възраст вече се профилират и отиват в спортни паралелки или влизат в федерацията. В България децата имат повече възможности. Там хубавото е, че когато си член на един клуб, можеш да играеш много. Тук някакси това, което ме притеснява, че системата е, че струва скъпо. Ако трябва, нали, в тази посока да говоря, но има клубови, които все пак си държат на играчите и им дадат възможност по-дълго време да тренират и по-малко да плащат. Ако не бъркам, така сте открили таланта на Роси Денчева. Той Бождар първи отиде в брат ми в Плевен и я видя и след това се видяха на турнир. Така че не ние сме открили, те такива таланти нямат нужда да ги откриеш. Те са диаманти, които трябва да бъдат шлайфани. И по-късно ще стане въпроси за това как да се шлайфат. Така че в България децата дърпат в началните години. Спомням си, имаше една идея, федерацията правише заедно с един французен. 3T програмата. Да, 3T. И там видях в Добрич тези деца с треньор. Просто доминираха над всички останали. Откъде се появиха тези таланти и успехи, които сега се получават в последните 2 години? Всъщност, това белег на целенасочена работа ли е? Точно така. Това е първо на целенасочена работа, но не на последно място, благодарение на сестрите Малеева, на Цвети Пиронкова и на Гришо. Те са хората, които запалиха децата. И понеже правя паралел, както ви казах, с Австрия, ако щете и Германия, която ми беше съседна държава, големия бум в Германия беше по времето на Борис Бехер и Штефи Граф и Михаел Штих. След това имаше Лекс Спат. Големия беше бум в австрийския тенис, когато беше Томас Мустер, Хорсков, Антонич. Имаше още там Барбара Шет и така нататък. И след това имаше един лек застой.
Така че в момента берем плодовете на успехите на тези велики тенисисти. Как да задържим? Защото вие казахте това, че на Запад, в Австрия конкретно, се профилират на 13-14 годишна възраст. Ние тогава пък понякога започваме да губим деца, които са показали много потенциал в по-ранна възраст. Верно е това. Пътя на децата, за да стигнат до върха, е следният. Първо трябва да спечелиш в клуба си. След това трябва в града, след това в държавата и започват турнирите ета, така наречените, до 12, до 14, до 16. И тук вече влизаме в един проблем, който за мен, аз на шега си го бях казал, българския синдром. Да се играе в истинското време истинските турнири. Какво значи това? Юлия Берберян беше казала една много хубава приказка, че ако ти играеш в една група и спечелиш държавното първенство в горната група, значи си вече интернационален играч. Така на времето беше Андриан Андреев. Когато за първи път имах допир с федерацията, Адриан беше на 10 години и вече играеше в възрастта на 12, но побеждаваше горната група. Турнирите са много хубави за начало. До 12 мисля, че даже няма и категории. Сега вече чета, че има. След това до 14 също има категории. В тези турнири, ако един от талантите покаже успех, трябва веднага да се качва в горните. Ако ще е категории, веднага да се качва в горната. И не бих препоръчвала на тези, които печелят до 14 турнирите, да играят до 16 турнирите. Защото тези турнири, те са нещо като генерална репетиция за турнирите ITF. За тези, които не разбират, това са турнирите до 18, които вече са световни. Ако ета са за Европа, там говорим за световни турнири. Там са вече, примерно, Радулов и така нататък. И тук е проблема. Треньорите в клубовете са много горди, когато тяхните деца печелят турнирите ета, да кажем 12 и 14, и след това искат да играете до 16. И често пъти, когато съм помагал с съвети, може би съм бил прекалено твърд и съм казвал, нямаш място в турнира до 16. Това го видях за първи път единствен с въпросната Тамира, която споменахте. Не ходих с нея по турнирите, с нея ходеше баща й. Но те ме извикаха веднъж на игра финал в Мюнхен, БМВ купа, срещу Воцняки. Тя спечели този матч в 3 сета, там станахме приятели с бащата. И видях на съседните кортови течеше турнир до 16 години. И изведнъж погледнах и не можах да разбера кои играят до 14, кои до 16. Турнира до 16 беше 2 пъти по-слаб. Турнира до 14 беше много силен, защото и двете момичета играеха много здрав тенис. Вие сте в ролята на ментор на някои от нашите таланти. Или не знам дали така трябва да го облечем, но използвам възможността да ви питам. Да. Търсят ли ви какво искат от вас да вземат като познание? Чисто оперативна намеса вие имате ли в тренировъчния процес? Не, аз нямам оперативна намеса. За мен тук имаше един проблем в България. Треньорите като че ли винаги елиминираха родителите и аз винаги се стремях да обяснявам на въпросните треньори, че заради това, че в България треньорите трябва да си изкарат хляба, не могат да пътуват с играчите, освен ако не са тяхни деца. Апропо деца, като погледнем кои най-много са успяли в България, това са деца на треньори. Юлия Берберян треньор, Митко Господинов треньор, Кирчо Пиронков треньор и така нататък. Сега при юношите също виждам такава тенденция. Радулов, Войчо, но да не споменаваме повече. Те трябва да бъдат образовани. На тях трябва да им се обясни, когато са с децата си, да кажем, отиват турнир в Кипър, ITF, какво да правят и какво да не правят. Присъствах на един матч тук на Държавното първенство на Левски до 18 години. Едно момче изгони баща си, като му обясни, че не трябва да му говори негативно.
Изгони го от публиката. На мен ми стана мъчно за този човек, но си мислех, че може би някой е трябвало да му обясни, че енергията, която родителя в момента дава, трагедията, която изживява с някаква лесно загубена топка, се предава на детето. Така че моята работа е в няколко направления. Първо гледам да помогна на треньора. Той е централната фигура. Той е човека, който взима решението и там вече става един екип. Треньора, детето и родителите. Двамата родители. Дават ли обаче родителите достатъчно кредит, както е популярно да се казва на треньора, защото вие казвате, треньорите се опитват да елиминират родителите. Аз съм се говорил с много треньори, защото те казват, ние прибягваме на тази мярка, защото родителите се превръщат на треньори и баланса много често се губи. Точно така. Много хубав въпрос. Тук вече е въпроса докъде родителя може да стигне. И това е работа... Кой определя граница? Треньора. Треньора е този, който... Ето, ще ви дам пример с прочутия Рембрандт. Рембрандт рисува една картина, не знам дали го знаете случая. Не. И минава един зрител и му казва, вие ли сте художника, да, обувките му не са в ред. Не се правят, така не са обувките. Той оправи обувките, на другия ден идва въпросния и казва, обувките са оправени, но защо тук цвета еди къв си, он му казва, бащарю, гледай само обувките. Няма да гледаш другите, другите са за мене. Така и с треньорите. Треньора, той е личността, която, ако е на място, ще поставя на място и родителите. Те са в екип. И в екипа, образно казано, еднакво се хвали, еднакво, нали, в кавички се бият чамари. Не се бият чамари, но така се казва. Аз съм възпитан по по-суровите методи от 90-те години, в които треньорите бяха... Даже имах един случай, в който се прибрах много недоволен от отношението на треньора си към мен и се оплаках на баща ми, който каза, моето момче, треньорът е и баща и майка на кортовете. Не търси от мен абсолютно никаква реакция. До тенис корта, до огражденията на комплекса, да. Оттам насетне не ме занимавай. Браво на баща ви. Ама сега не е така. Баща. Сега не е така. Често тук вече какъв е конфликта? Имаме родители, защото те не са станат скъп спорт. Трябва много тренировки да се взимат. Родители, които де-факто са спонсор на детето. Тези родители често пъти са много успешни в бизнеса си, който имат. И си мисля, че в спорта по същия начин стават нещата, така както те напредват там, трябва и детето да напредне. Но не е така. Спорта си има други закони. И тези закони, тук вече влизаме в темата, питате какво става за какво трябва да се случи с българските деца, които върват напред. Трябва да се надгражда. Всички имат базата, много хубава база, която значи стабилна задна линия. Много добре. Тук могат да я държат топката. Скоро слушах как жената на Медведев обяснявала от кога се познава с съпруга си, как с Рублев са играли турнири в Турция, всяка топка 100 пъти се е вкарвала и така нататък и единия крещял като загубил. Те са имали базата. За тях, апропо, тази база все още си остава доминираща и затова не могат някои неща да ги решат, но това е тяхен проблем. Нашия проблем е. Вие сте младо момче, ще ви цитирам един случай. Когато Мадликова спечели турнира в US Open, не знам дали сте били роден тогава. Не, мисля, че не съм сигурен, трябва да проверя. Чух едно нейно изказване, в което я питаха, кажете нещо за чешкия тенис. Как е в Чехословакия? И тогава тя каза, тогава беше Чехословакия, тогава тя каза, ами до 12 години трябва да сме изградени, да имаме всичко, всички удари. И им ги разказа. Бехем правата си оръжията, късата топка, волетата. Тогава нямаше много драйв волета. Имаше обикновени волета. Така че за това надграждане става въпрос. Ето, аз на Войчето на Радулов казах, ами той трябва да е невероятен талант, след като с тази задна линия е топ 5 в света при юношите. Айде сега да почне да се работи там оръжията. А кои са оръжията? Оръжията, това са късата топка, това е тези, които да удрят бекен с две ръце,
слайса с една ръка. Това е волето бехен с една ръка, драйв волетата, сервисите, трите вида, плосък, подсечен и лифтиран и не на последно място бехен правата. Опитвам се, слушайки ви, да сглобя перфектният тенисист. Не, замислих се, защото за слайса е ясно, че извеждаме Григор Димитров на преден план. За бехен да поправата ми е Джокович. За сервиса имам известни колебания. Тоест, трябва ли да се взимства наистина от големите или всеки трябва да изгради, не знам, собствения стил е ясен, но все пак някои компоненти от изпълнението да бъдат поддържавани на най-големите начина, по който ги правят. Да се гледа техниката и така нататък. Много хубав въпрос. Аз пак ще ви дам един пример. Понеже бях пак в Австрия, в Щайермарк се провеждаше ITF турнир. И тогава бях с моя син. И там играха 8 харвати, като един беше Любичич, с треньор чех. Треньора не можеше да гледа всички деца, но на мен ми направи впечатление Любичич, че имаше много силен сервис. И се заинтересувах на колко години е това момче, на 15. Завърши мача на Любичич, отиде при треньора си и му каза: тренер, днеска направих 12 аса на 15 години. Какво значи това? Същото, когато започнах кариерата си във Франция и там работих с много добри треньори, всъщност много ми помогна това. И Ярве Говен беше водил, той ми разказа за Ри Леконт. Това ми говори на познавачите на тениса. Аз имах постър него. Той го е водил на 12 години в Щатите. И ми казва: Матей, повярвай ми, правиш асове. На 12 години. Отличаваше се от другите деца. Всички ракети да са му изрядни, дисциплина, режим. Просто вика си личеше, че той е различен. По същия начин Трайков ми каза за Гришо. Приятели сме с Трайков. И ми каза, още от малък се различаваше от другите. Просто правеше впечатление. Продължаваме разговора след малко. Правим кратка пауза. Уважаеми зрители, ще накъсаме разговора с господин Пампулов, за да ви представим част от най-любопитните моменти на Мастърса в Шанхай, който се случва, разбира се, с обзор на представянето на Григор Димитров и на другите нашите тенисисти от миналата седмица, защото има големи успехи, за които ще поговорим след малко също с господин Пампулов. Но кратка пауза и след това се завръщаме отново в студиото.